Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите в емисията. Строят нов център за спешна медицинска помощ в Шумен. Това обяви днес заместник министъра на здравеопазването доктор Ваньо Шарков. Намерението на Министерството на туризма да отнема лиценза при сигнал за некоректна агенция е необмислено, смятат шуменски туроператори. Приключи жътвата на ечемика в Шуменска област. Средният добив от декар надхвърля 430 кг и е по-висок от миналогодишния. В Шумен вече има паметник на Васил Левски. Монумента беше осветен от варненския великопреславски митрополит Йоан. В церемонията участва и гвардейския оркестър. Паметника се открива в навечерието на две паметни дати – 178 години от рождението на апостола и 137 години от освобождението на Шумен от турско робство. Шумен чества 137 години от освобождението си. На 18 юли 1878 година в града тържествено влиза руската дивизия на генерал Сергей Белокопитов. Това е ден първи на шуменската свобода. Така е в летописите на историята. Историята, която ни учи, че можем винаги да побеждаваме, когато сме единни. История, която ни призовава да не забравяме славните български победи, белязани с кръвта на хиляди шуменци. Какво сме днес, ако нямаме историческа памет и примера от героизма на нашите деди? Пример, който ни дава самочувствие да вървим гордо сред поколенията. На 18 юли се навършват 178 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски. Нека днес се научим да гледаме на настоящето си през очите на апостола, да се опитаме да се измерим делата си с неговия аршин. Само тогава препятствията, които срещаме по пътя си напред, няма да изглеждат толкова непреодолими, а мечтите ни за един по-справедлив и хуманен свят ще станат напълно достижими, защото всичко зависи от нас и е в нашите собствени ръце. Кметът изказа благодарност към инициативния комитет, спомоществователите, шуменските институции и общественост за реализираната дългочакана мечта в Шумен да има паметник на апостола. По повод двете паметни дати, варненския и великопреславски митрополит Йоан отслужи божествена света литургия. Кметът Красимир Костов и митрополит Йоан откриха паметника на апостола на свободата. Митрополит Йоан освети монумента и поздрави гражданите и гостите на града. Поздравявам всички вас, жителите на този град, неговото ръководство и молитвам от Всеподателя Бога да дарува мир, здраве, благополучие, дългоденствие и всяко благое поспешение за авторитета духовен, морален, икономически на този град. На колене Шумен почете паметта на апостола, дал живота си за свободата на България. Под звуците на химна венци и цветя бяха поднесени от името на кмета Красимир Костов, областния управител Донка Иванова, общинския съвет в Шумен, народни представители, военни формирования, политически партии, културни институции и много граждани. След официалната церемония шуменци се насладиха на изпълненията на гвардейския представителен духов оркестър. Медал на единствения жив партизанин Шумен Стоян Костадинов Христов връчи днес областния председател на БСП Тодор Тодоров. Юбилейният символ 70 години от победата на фашизма беше присъдена по повод 90-та годишнина на Стоян Костадинов.
Той е бил отдаден на делото на БКП и БСП през целия си житейски път. В периода 1942-43 година в дома му е създадена нелегална квартира, където са укривани всички ръководители на 9-та въстаническа оперативна зона. През септември 43-та Стоян Костадинов заедно с баща си и други активисти излизат като партизани и образуват четата Ивански в отряд Август Попов. След 9 септември 44-та Стоян Костадинов работи в органите на МВР, в София и в Шумен. Продължаваме на здравна тема. Строят нов център за спешна медицинска помощ в Шумен. Това обяви заместник министъра на здравеопазването доктор Ваню Шарков. На среща с кметове, заместник кметове, представители на общините в областта, директорите на Шуменската болница, здравната инспекция и спешния център, доктор Шарков представи проект «Реконструкция и модернизация на спешната помощ в България 2014-2020 година» на стойност 85 милиона евро. В проекта е заложена подмяна на 400 линейки в цялата страна с нови, което ще бъде направено на няколко етапа. Целта е в края на 2020 година в центровете за спешна медицинска помощ да няма автомобил, който да е на повече от 5 години. Ние с бюджетни средства от началото годината до сега има закупени 56. Ще продължим да го правим. Вече сме пускаме в момента и обществена поръчка за високопроходимите, както бяхме обещали във връзка с бестията в Родопите през зимата. Доктор Шарков каза, че предстои ремонт на всички центрове за спешна медицинска помощ и филиалите или изграждане на нови по места, където няма. Повече от филиалите с общинска собственост и за да бъде изпълнен проекта, трябва да бъдат преобразувани в публично-държавна. Министерството търси съдействие от кметовете, които трябва да поставят въпроса пред общинските съвети. В Шумен трябва да инвестираме в две неща. Спешно приемно на болницата и в Център за спешна медицинска помощ. Доколкото знам от провежданите разговори, имаме определено място, на което трябва да създадем Център за спешна медицинска помощ, а цялото място, което в момента обитават СПО-то и ЦСМП-то, ще остане за СПО, което ние също ще ремонтираме с тези европейски средства. Поради липсата на болници в Смядово, Върбица и Венец, ще бъдат построени нови филиали, като за целта общините трябва да предоставят подходящи терени. В Каулиново общината трябва да прехвърли собствеността на сегашния филиал, а филиалите във Велики Преслав и Нови пазар, които са в общинските болници, ще бъдат ремонтирани и ще получат ново оборудване. Навсякъде това, което ще правим, и като част от болниците, и като нови филиали, и като реконструкция на съществуващите, да бъдат така, че човек като ги погледне, да знае, че това е спешната помощ на съответното населено място. Заместник министърът подчерта, че системата на спешната помощ е изцяло държавен ангажимент, защото е част от националната сигурност. Той коментира, че всички кметове, с които се е срещнал до момента, проявяват разбиране и ще съдействат въпроса с собствеността да се реши до месец. Останалите теми в емисията. Промените в закона за туризма, които готви ресорното министерство, са необмислени. Така собственичката на Шуменска туристическа агенция Таня Стойкова определи намерението да се отнема лиценза при сигнал за некоректен туроператор. Според Стойкова няма логика да се отнема правото за работа на една агенция преди да се докаже вината й. Министерството на туризма готви промени в закона. Те ще позволят да се спира дейността на туроператор още при стартиране на процедура по установяване на административно нарушение. Идеята е това да действа като превантивна мярка срещу некоректни агенции. Всеки един може да направи оплакване от туроператор, основателно или неоснователно. Как е възможно, преди да се докаже каквато и да е вина на туроператора или турагенцията, да се отнеме правото за работа? За мен това е безумие. Не е рядкост за провалена екскурзия да не носи вина туроператорът, а друга посредническа агенция или пък некоректен хотелиер. За нова година направихме резервация на 3 семейства от Шумен в 4-звезден хотел. Клиентите ни отидаха в хотела на 30 и установиха, че в хотела няма вода. Температурата е 11 градуса, те трябваше да празнуват нова година. Обадиха се по телефона. Свързахме се с собственика, получих писмо, че на 5 януари ще бъде върната пълната стойност цифром 2304 лева
и до ден днешен сума няма. Въпреки жалбата до Комисията за защита на потребителите и последвалите проверки, се оказало, че никой не може да застави хотелиера да възстанови сумата. Това било направено от агенцията, която сега води съдебни дела по случая. Строг контрол и ясни правила са разковничето за решението на проблемите в бранша, смята Таня Стойкова. Не може да години наред да не се проверяват туроператорите, да не се извършва някаква проверка по дейността. За хотелите е същото. Отговаря или не отговаря на категорията, хотела си продава. Дори когато се установят нередности, много трудно се отнемат звезди и категория на хотел. Много е важно Министерството на туризма да вземе под внимание мнението на браншовите организации. Освен това, трябва да се разширят функциите и правата на Комисията за защита на потребителите, категорична е Стойкова. Още от деня пуснаха в експлоатация обновения градски площад в Велики Преслав. Държавната приемателна комисия одобри с протокол и ремонтираните площадни пространства в селата Миланово и Драгоево. Проектът е на стойност 1,5 млн. лева. Средствата са по програмата за развитие на селските райони. Точното наименование на проекта е «Строеж, рехабилитация, естетизиране на селищната среда в Велики Преслав». Възложител на обществената поръчка е общината. За 2 години беше подновена площадната настилка на централния площад в старопрестолния град. Проектът включваше изграждане на атрактивен фонтан с 11 прожектора, както и детски кътове. Пред читалище развитие 1874 има изградена открита сцена. Нов облик има и площадното пространство пред община Велики Преслав. Разрешението е издадено без забележки по отношение на изпълнението на проекта, което е видно и от констативния протокол на комисията, който е в размер на 26 страници. Без забележки комисията подписа и протокола, въз основа на който е издадено разрешителното за ползване. Спазени са изискванията по закона за кадастъра и имотния регистър. Документите за окончателното изплащане на проекта ще бъдат внесени във фонд Земеделие, уточни кметът Александър Горчев. Продължаваме с информация за прокопавания по шуменския проект за водния цикъл. Започва работа по улица Васил Друмев, от улица Симеон Велики до улица Свети Свети Кирил Методи. Дейностите трябва да завършат до 29 юли. Работата ще продължи по улица Свети Свети Кирил Методи в отсечката от улица Васил Друмев до улица Нанчо Попович. Строителството там ще приключи до 12 август. Същия ден започват прокопавания по улица Нанчо Попович в отсечката от улица Свети Свети Кирил и Методи до улица Софрони и Врачански. Работата там ще продължи до 20 август. В периода на строителство по улица Васил Друмев изцяло ще бъде затворено движението по западното платно на улицата. По източното платно на отсечката от булевард Симеон Велики до улица Кирил и Методи движението на автомобили ще бъде двупосочно. В отсечките от улица Кирил Методи и улица Нанчо Попович движението ще бъде спряно. Ще се ползват обходни маршрути. Още в емисията. Приключи жътвата на ечемика в Шуменска област. Това съобщи Димитър Вълканов, директор на областната дирекция Земеделие. От рекултираните близо 94 000 декара с ечемик е получено над 40 000 тона зърно. 97,45% от засетите сечемик площи в областта са ожънати. Средният добив е 434 кг от декар или с 55 кг повече от миналата година. Къде остава неприбрано още зърно? Ами на 95,57% са Каспичани, Велики Преслав има да прибират още те са. Да, още малко. А пшеницата е прибрана на около 50%. По-точно 47,36%. Средния добив е добър за сега, 460 кг на декар, като е възможно да претърпи някаква корекция до края на жътвата. От рекултираните с пшеница площи до момента е добито 99 333 тона зърно. Средният добив от рапица е 284 кг от декар, като са ожънати 72% от площите с маслодайната култура.
Продължаваме с новините. Мюсюлманите празнуват днес Рамазан Байрам. На общата молитва в Тумбул джамия в Шумен присъстваха посланика на Турция Сюлейман Гюкче и генералния консул в Бургас Ниази Еврен. Тържествената служба води заместник главния мефтия Ведат Ахмед. Стотици мюсюлмани от 10 общини в област Шумен посетиха днес храма. Сред множеството правоверни бяха двамата депутати от ДПС – Айдуан Али и Бюнямин Хасан, собственикът на Алкомет Фикрет Индже, както и кметове от движението. Рамазан Байрамът е известен като празник на разговяването. През целия месец мюсюлманите, през деня от зазоряване до зале слънце, говеят, като не ядат и не пият нищо. На самия празник правоверните се поздравяват с Байраманъс Мубарек Олсун. Официалният поздрав с целуване на ръка следва веднага след приключване на молитвата в храма. Богослужбата днес води заместник главният мюфтия на републиката Ведат Ахмед. Посланието на днешния празник е доброто, мирът и уважението между хората. Храмът беше препълнен с вярващи. Какво ви говори това? Това според нас е от проява на единството на Всевишния чрез единството на обществото, чрез единството на мюсюлманите, и това е най-ценната мъдрост от този байрам. А вие лично за какво се помолихте? Аз лично се помолих за щастие, за здраве, за моето семейство, да, за моите близки, както и за всички мюсюлмани и за всички хора по света. Празниците отбелязват тържествената възхвала на Аллах. Всяк се отправя благодарност към Всевишния за неговата милост към човешкия род и за оказваното към мюсюлманите особено благоволение. За какво се помолихте днес? За късмет, за здраве, за греховете, които сме направили през останалите месеци. Човек трябва да се прощава с близки и с по-голям. А на вас помага ли ви Аллах? Да, помагам. Господ ми помага, Аллах. Той е един. По време на свещения месец Рамазан, заможните мюсюлмани трябва да дадат и задължителната милостиня – зекят. Тази практика беше спазена в храма. В края на емисията – съобщение от ВК. Дружеството уведомява своите потребители от Велики Преслав, квартал Кирково и Нови пазар, че след въвеждане в експлоатация на пречиствателните станции за отпадъчни води, в двата града ще се начислява услугата пречистване на отпадъчни води. Тя е одобрена с решение на държавния регулатор и ще се начислява последния начин. За битови и приравнени към тях обществени, търговски и други потребители по 28 стотинки за кубичен метър. За промишлени и други стопански потребители начислената сума ще зависи от степента на замърсяване. За първа степен 43 стотинки на кубичен метър, за втора степен 83 стотинки за кубичен метър и за трета степен 1,14 за кубичен метър. Сега нека си припомним най-важното в емисията. Строят нов център за спешна медицинска помощ в Шумен. Това обяви днес заместник министъра на здравеопазването доктор Ваньо Шарков. Намерението на Министерството на туризма да отнема лиценза при сигнал за некоректна агенция е необмислено, смятат шуменски туроператори. Приключи жътвата на ечемика в Шуменска област. Средният добив от декар надхвърля 430 кг и е по-висок от миналогодишния. С какви температури ще продължи горещото време, ще разберем от прогнозата. След това са спортните новини. Останете с телевизия Шумен.